Днес сме тук, защото искаме да ни чуят и да ни оправят пътя. Защото ни омръзна само празни обещания, кърпене на дупки частично и нищо да не се случва вече толкова много години на този път. Тези 4 км, които са много проблемни и не знам защо от 50 години, баща ми е на 68 почти и не помни да е правен основен ремонт. Само кръпки.